Това Милан само това пари за нас. Всеки път ми взема на лаптопа. Да? Да, знам. Вземат пари. Като машина. Да, съм се едва. Да не е по-мутен. Той не е мутен. Защото така че не ти трябваше. Абе, това е много дебел това, бе. Това само за цяло време си има десна цяло. Това е много дебел, това трябва да го махчиш там. Е, това е на Скуби шеф. На Скуби Авера. Това е дебел човек. И правите стои само на една страна. Не е тук бартер отидеш за врайте. Аз това мисля да работа толкова. Но това примерно да полети за работа. Аз питах да го купувам във врайте само така. Подарихме, но го покарах вече. Покара да го това един ден продавам на Алекс. Продавам на Алекс един шорт. И този две дни го връзвам. И аз викам 50 лева надолу. Той го карал само веднъж. Стига краса и кей да 50 лева, добре. Викам, бе, така е, тук с малко пари, давам да карам за 10 лева, за 10 много модели. Той вика, пълна оферта и вика, той вика, е пълна оферта.